Но все пак трябва да си вземем поне една кола да пием там, защото я че умрем 4 часа да седим там. Кръвоснилателни проблеми. Ибарогаст. Благодарение на комбинацията от 9 лечебни растения, Ибарогаст облегчава 6 симптома, свързани с нарушеното храносмилане. Много ми е странно сега, с толкова много грим, обаче толкова къси мигли. И с една опашка. И с една опашка, като филмът ти е 2 часа, не 2 часа. Къде там... Откъде да знам колко е? 2-3, нещо такова беше. Мерава, тук е... Айде, оправяй се на всяка линия ли ще ме гледаш да ти кажа какво става? Ще бъде. Ох, яко. Добре бе ти като слушаш червило, това няма да се вижда. Тя ще се какво. Мерава, тук е... Всякъде се вече много на устата. Май ме вика да си имам да си пуша. А вие сте език не спознавате? Родовчетът на Боби имаше една приятелка. Мисля там, жена там, каквото се говореше и оттам. Да ме вържиш мене са ти обаче. Стой, аз първо да се вържа, я. Тя може дълго да дойде, то ще стане утре. Ти ще вържиш 25 пъти. Моята квартира. Чакай газ, ти не можеш тук. Милиони евро, мерси, че ме последва. Просто вечерта ще се изправим и ще правим някакви видеа. Да, ние са нямаме настроението да се снима. Да. Свижа. Ако ми намериш време, но... Да, е сега. Аз да не съм тъпсачка на време. Оф, баба съм ги тия мигли, брат. Много ме нерват. Ма ги оправям. Айде, стига се гледа, дай да те връзвам, защото е половина. Дария! Дай да те връзвам! Връзвай ме! Ами аре, Витали! Що да стана? Аз мога и... За да лопнеш права! Айде да вържи се реши, защото е и половина и трябва да ходим до нас. И после ще върнат, че не сме си взели Ти билети. трябва да ходиш. Всички ще ходим до нас. А защо просто не ходиш ти до вас? Не. А защо само ти не смагаме, брат? Тя ще идвам до вас, майка ви стара. Ами защото се гримирах, може би. Да излезе в половината ми лице на гримирана ли? Да. Да, в устата ти, Виана. Много ми вземе майка да празва четката през тиклата. Гледам си червилото. Ще гълташ. Ти без това само това можеш. И те ми ти разнаблюдават с това. В устата ти. Ей го е те там, пред очи. Ох, че ме нервиш. Значи ние днес с теб ще се скараме.